Здравейте, това е Бизнес Дейли, икономическото предаване на телевизия Европа. Аз съм Димитър Вуча, във втората част сме вече на предаването. Добър ден, нашите радиослушатели на 105.6 на частотите на град София, радио новините сега. Преминаваме и към следващия разговор. Професор Пламен Димитров, председател на Дружеството на психолозите в България, тук при нас. Здравейте и добре дошъл. Здравейте, успешен бизнес. Често каниме хора от бизнеса тук в нашото студио, коментираме техните проблеми, коментираме различни насоки и много от тях споменават, че и психологията е изключително важен елемент от това да постигнеш някакъв успех в начинанието, с което си се захванал. В този ред на мисли, кои са най-важните неща, които пропускат част от компаниите, за да имат изграден целият пъзел? 21 век живее, самия век живее в нещо, което бих нарекал, това е така българско понятие, но може и международно употреба да намери, психономика. Реално погледнато ние сме потребителски общества, в които принципите зависят най-вече от процеси като преживяванията, перцепцията и решенията, които взимат конкретни хора в конкретни икономически и социални ситуации. От тази гледна точка една чувствителност, една компетентност на хората, поели лидерски роли, на предприемачите, на добрите менеджери, е от изключително значение, за да се постигне устойчивост и сигурност на бизнеса, трябват и специални знания, специални компетенции, за да се постигне успех и устойчив ръст. Знания и компетенции, които обаче не се придобиват по някакъв различен начин от това да се чете повече и разбира се да се... или евентуално да се допиташ до някой, който има повече знания. Да, човешкият вид отдавна не еволюира по естествен начин, той еволюира с учене, а това значи чрез промени на психично ниво. Тук стои въпроса за знанията, за чувствителността, за начина, по който се организират дейностите, собствената и тази на сътрудниците. И от тази гледна точка ние знаем, че има набор качества. Изследванията категорично ги потвърждават, не са само корелационни, причинно-следствени, кои са качествата, които на индивидуално, екипно и организационно ниво са нужни и предсказват една голяма вероятност за успешни и устойчиви високи резултати. В този смисъл може да ги изборим на ръката си. На български се помнят много лесно, между другото. Те си имат знаци в бизнеса. Най-важното е да се формират компетенции, свързани с организационната ефективност, но на най-ниско ниво в организацията. Това значи лидерите, собствениците, хората, които движат визията на бизнеса, да се свържат дори с хора, които в момента се квалифицират за конкретно работно място. Това е тази ангажираност с темата за нашата ефективност като система, като екип, като индивидуалност, а това е свързано с нещо много важно от психологическа гледна точка, чувствителността на менеджмента, на капитала към нуждите за повишаване на качество на живота на потребителите, клиентите и на изпълнителите, служителите и работниците. Само хора, които се грижат за качеството на своя живот и повишаването му, са наистина мотивирани за това да работят за ефективни бизнес модели. И това е в бизнеса, в тренинга, в обучението, в консултациите. Много често се налага точно на психолозите да го напомнят. Второто много важно нещо е свързано с бизнес уменията за това да се гарантира ефикасност на действията, ефикасност във взаимодействията между хора. Тъй като каквото и да направим с автоматизацията, каквото и да направим с информационните технологии, в крайна сметка бизнеса са отношения между хора. А това значи изключително ангажирано внимание с тези две важни неща, които показват този знак, и той значи ефективност и ефикасност едновременно. Още Аристотел така е учил тук по тия ширини младия Александър, защото той му бил домашен лекар. Да. Та в тая посока ефективност и ефикасност са тези групи компетенции, след това идва ефектност. Много важна е марката, бранд не има... Припознаването на моя бизнес, начинът по който се открояваш, начинът по който комуникираш с обществото, с пазарите. И тук въпросът е не само на бизнес умения, а на човешка чувствителност и наблюдателност върху психиката и действията на другите.
За потребителите. И след това идват други важни неща, които пак са със се и се имаме пръстче, за да си ги запълним. Нямаме нужда дори от тетрадка. На четвърто място идва това, което наричаме етос, култура. Въпрос, който е много важен. Само организации, които изграждат градивни, съзидателни условия на живот и работа, създават блага и се грижат за хората, могат да просперират дългосрочно, а не мимолетно и конюнктурно. И това е етос, това е култура на отношение и на развитие, отношение към хората и отношение към техните потребности. На последно място е много важно, но не е никак много важно и не е на последно място в списъка, просто го казвам в този ред на мисли. Това е да си естествен, да не се преструваш, да не лъжеш и да не мамиш. Защото хората, които не са спонтанни, не са и креативни, хората, които не са способни да бъдат автентични, имат трудности да са предвидливи. Защото непрекъснато се бранят, лъжат, мамят и фалшиво си изграждат идентичност. Аз не случайно ви попитах за знанието, защото като че ли моите наблюдения показват, че сегмента по отношение на бизнес-психологията, част от компаниите и предприемачите го разглеждат като някакъв естествено знание, което те са придобили на база своя житейски опит, а и нямат чак толкова нужда да придобиват допълнителни умения на база учене и така нататък. Има ли такъв момент? Да, това е да си остана от 19 век, въпреки че 2018. Истината е, че това, което често наричаме меки умения или компетентности, които изглеждат естествени или формирани просто е така в човешкото развитие, са много трудни, изискват професионална помощ, професионална намеса, специални програми и усилия, инвестиции в хора. Ще го кажа така с кратки бизнес термини. Soft is hard. Меките неща, човешките аспекти на бизнеса са по-трудни от другите. Икономическите, финансовите, технологичните аспекти, които могат добре да се структурират. А за другите трябва време, трябва доверие, трябва много ангажираност. Тя не се случва само в ума на един конкретен предприемач и лидер. В бизнеса тя трябва да се случи в общност, защото бизнеса е работа за хора в отношения, които са градивни и в много случаи не зависят само от индивидуалностите, а от отношенията между тях. Напомня на нашите радиослушатели, професор Пламен Димитров е тук при нас, който е председател на Дружеството на психолозите в България, коментираме колко важна е психологията за бизнеса най-общо, но един друг аспект е изключително важен също така, тъй наречената емоционална интелигентност. Тя колко е важна за това да имаме успех в начинанията, с които се захващаме? Да, това понятие така взе, напоследък стана модерно, макар че говорим за тези неща много-много отдавна. Първо трябва да има емоционално здраве. Много хора нямат емоционална стабилност, за да вземат важни решения, имат невротизъм и качества, които трябва да се лекуват, да се преработят. Поради начина на живот, стреса, често хората, дори да имат знания, нямат как да ги използват в конкретни действия, защото са емоционално блокирани. Така че емоционалното здраве е добра подложка. След това ти трябва една емоционална сигурност и самоконтрол. Това, което наричаме емоционална компетентност и социална интелигентност, са умения, които се учат. Но те трябва да се прилагат заедно с другите. Не става с онлайн курсове и самоучител. Това е взаимодействие, комуникация и обратната връзка е в другите. Така че ключово тук става не просто едно системно саморазвитие и самообучение, самосъвършенстване на отделни амбициозни ръководители и менеджери, а една системна работа на екипно, организационно ниво. Това, което наричаме още от 50-те години на миналия век психолозите, организационно развитие или развитие на човешката организираност. До какъв етап са достигнали нашите компании тук в България по отношение на осъзнаване на тези неща, които коментираме в момента? Вие сте такова предаване, че знаете колко неща се разпределят нормално. В бизнеса няма групиране само в една част на нормалното разпределение. Имаме водещи лидери, имаме компании, които тук присъстват благодарение на това, че многонационални компании са решили да оперират в България. Те носят политики, практики, ежедневие, което обикновено дава
ориентири, стандарти за други. Те качват летвата с примери. Малко по-различен. И имаме, разбира се, компании, които едва оцеляват. При тях нещата са по-скоро, бих казал, на ръба на съществуването, на екзистенц, минимумите. И от тази гледна точка е важно къде е тренда. В момента ми се струва, че има напредък, бавен, по-бавен отколкото искаме. Но много компании имат все по-модерно мислене по отношение на това да се грижат за ефективния си менеджмент, да изградят такива системи, да ангажират хората в непрекъснато учене и то такова, че да изпреварват конюнктурата, да изпреварват изискванията на пазара, да се ориентират антиципаторност, предчувствие и предвиждане на тенденции. Разбира се, това е въпрос на усилие и тук е ключова ролята на лидерите. Не просто хората, които са на високи постове, а хората, които имат визия и могат да увличат другите да ги последват. Те са и тези, които естествено създават тая корпоративна линия на непрекъснато търсене. Търсене и изследване, какво ново и как по различен начин да го направя. И откриват нещо много важно, известно от древни времена, но валидно и днес, че трябва да си креативен. А това не значи просто адаптивен. Трябва да си динамичен и дори когато си доволен да търсиш нещо повече и да се тревожиш правилно за бъдещето. Не да блокираш, защото те е страх за оцеляването ти, а да промениш дори практики, които изглеждат приятни и успешни, конюнктурно задоволителни, защото бъдещето ще ги отрече и замени с нещо ново. Как се излиза обаче от зоната на комфорт? Това не е ли много сложно начинание? Психолозите, които работим често с организации, с менеджмент екипи, знаем, че най-важно е тези хора да престанат да се чувстват самодоволно. Ключово е да се покажат добри примери, в които в началото сравнението буди тревога, но след това постепенно хората откриват, че имат уменията да правят не по-зле нещата. Аз имам доста примери от организации, с които съм работил, при които България е възможно и немско качество, обслужващо автомобилостроенето и американски софтуер, който се продава глобално. Това го могат българи и то локално. Въпросът е да си вярваме и да не се успокояваме, защото има много напред и много нагоре. Единствено бизнес ли обаче може да бъде двигател за тези промени или се налага по някакъв начин и държавата да подпомогне тези процеси? Вижте, в съвременния свят двете неща се преплитат. Ние сме все пак един глобален, държавно-капиталистически, корпоративен капитализъм всъщност. Това, което се случва, е, че нещата взаимно трябва да са в синергия, да се търсят възможности и да не се забравя факта, че в крайна сметка и бизнеса, и държавата са призвани да се грижат за най-важното, а то е качеството на човешкия живот и достоинството на индивида. Тъй като хората не са ресурси, като другите неща в икономиката. Те не са човешки ресурси, те са субекти, които имат уникална и био, и психо, и социална характеристика. И всеки човек е толкова ценен, че си заслужава и цялата икономика, и цялата държава да мисли само за него. Все пак, какъв тип компании биха могли най-много да благоприятстват от едни такива, да се каже, намеси на психолози, работа с екипи? Това и сега се случва, ние имаме дългосрочни... Има ли сектори, които са по-податливи, така да се каже, на промени? Има ли такива сектори, при които подобни практики и идеи не работят? Колкото по-важен е човешкият фактор в една бизнес система, а това значи, като почнем от иновациите и стигнем до това, че трябва да има лоялност, толкова по-голям интерес има към използването на специалните знания и специалистите в областта на приложната психология. Няма корпоративна сигурност, която да не разчита на психологически методи за диагностика и наблюдение. Няма корпоративно развитие, което да не отчита последните тенденции в психологията на персонала и ученето, начина по който се постига организационно развитие. И няма как да се случват партньорски отношения, без да се мисли за тази приложна социална психология, която представлява в момента начина по който се взаимодейства на пазара.
Затова ви казах, че 21 век и самия 21 век е век на психономиката. Няма вече онова отчуждение между икономически и психологически аспекти на бизнеса. Ако погледнете през последните няколко години, Нобел лауреати по икономика са все психолози. Споменахте, че тенденцията е положителна, макар и не с тези темпове, разбира се, с които си по-добре всички малък ние... кръст, отколкото вървеш назад. Със сигурност. Да. Но какво още ни липсва? Много неща ни липсват, но те са от тези, които ние трябва да си създадем. Няма кой да ни ги донесе отвън и да ни ги даде наготово. Най-вече ни трябва една чувствителност към това, че има много нови неизползвани възможности, само защото има неудовлетворени потребности. Огледайте се наоколо, света около нас, малкия ни български свят е пълен с неудовлетворени потребности, а това значи възможности за много бизнес. И все пак можем да кажем, че тенденцията генерално е позитивна. Разбира картината се, е, картината е оптимистична. Да, ние сме част все пак от Европа, от едно голямо семейство. То дори да има трудности, каквото е неизбежно да се случва в една фамилия, все пак е една прогресивна като ценностни модели и добри институционални традиции, среда. Ние учим и същото време можем и да допринасяме. Мисля, че ето сега сме все още в европредседателската си функция. Е време да излезем от този провинциализъм и да си кажем, че българите, ако си поставят за цел, могат да постигат неща на световно равнище. По-скоро да се тревожим, защо не го правим ежедневно, отколкото просто да се отчитаме, че сме направили едно събитие годишно. Всичко си зависи от нас. Абсолютно. И е ежедневна задача. На всеки един човек. Да си напомняме, да, че всеки може повече, ако иска. И ако го направим заедно, ще се получи по-лесно и по-бързо. Много благодаря. При нас беше професор Пламен Димитров, председател на Дружеството на психолозите в България, с което слагаме точка на тази част на Бизнес Дейли. Продължаваме след новините.